А не така! Поздравления за Лъчо от Скандал и успех на DJ Диан Соло и Дивзон, които вече са на турне в Штатите. Поздравления, разбира се, и за Камен Воденичаров. А сега оставаме на музикална вълна и отиваме в Молдова за среща с световно известния тенор Алесандро Сафина. Той пее на една сцена с Шер, Елтън Джон и Дженифър Лопес. Незабравимо остава изпълнението му на парчето «Луна», част от хитовия бразилски сериал «Клонинг». А гласът му звучи и в култовия «Молен Руш». За първи път Алесандро Сафина ще има концерт в София на 16 ноември в зала 1 на НДК, а с него ни среща Радиана Божикова. Сравняват го с Джордж Клуни и го наричат бащата на поп-рок операта. Емблематичен за него остава дуетът му с Иън Макгрегор във филма «Мулен Руж». Сред почитателите му е дори английската кралица Елизабет II. През ноември талантливият тенор Алесандро Сафина ще се качи и на българска сцена. А само броени часове преди участието му тук в молдовската столица Кишинев, ще се срещнем с него, за да ни разкаже за трънливия път към успеха, както и за срещите си с звездни музикални величия от ранга на Андрея Бочели и Анастейша. Първото ми представяне беше на едно състезание и аз бях «О, мама мия!». За мен беше много трудно да пея пред публика в началото. Почти невъзможно. Имах температура и «О, мама мия!». Под стомаха ме свиваше температура. Това беше през 1990-та. Изпълнявах «Бохеми». Какво ви накара да се влюбите в операта? Просто слушах. Аз бях бебе. Бебетата повтарят всичко. Слушах, баща ми пееше и аз пеех. Моята първа оперна фраза беше от Риголето. Аз пеех една част, а баща ми пееше бас частта. Семейството ми ме аплодираше и аз се покланях. Бях 5-6 годишен преди много, много години. Разкажете ни за песента «Луна». Има ли специална история, свързана с нея? Бях в Бразилия, за да направя промоция на първия си албум и продуцентите на сериала «Клонинг» се свързаха с мен и ме попитаха: «Алесандро, искаш ли да изпееш «Луна»? Защото ние искаме да я включим в саундтрака на сериала», и аз казах «Да». Дори изиграх себе си в няколко епизода. А как реагирахте, когато ви показаха филма «Мулен Руж»? Бях в едно красиво студио, а Бас Лурман, продуцента на «Мулен Руж», беше в съседното. Той ме попита: «Алесандро, били?» И аз бях: «О, мама мия!». Видях голяма част от филма 6 месеца преди да излезе. Бях впечатлен. И Никол Кидман, тя беше толкова красива. Бас ме попита: «Били изпял песен с Никол Кидман?» И аз казах: «Не». «Били изпял нещо във филма?» И аз казах: «Да, разбира се, че бих». И изпях няколко фрази с Иън Макгрегор. А какво е усещането да пеете с него? Не, ние бяхме разделени. Не пеехме на едно място. Аз пеех с Бас. Бас е много лош певец. Пели сте и за кралица Елизабет II. Пех пред цялото кралско семейство заедно с други артисти. В Лондон има една много стара традиция. Всяка година в един красив театър се прави вариете за кралското семейство. На първия балкон сяда кралското семейство и има много гости от цял свят. С мен тогава бяха Шер, Елтън Джон, Дженифър Лопес. За артистите тогава отговаряше Андрю Ллойд Уебър. Имах възможността да срещна Елтън Джон. Малко преди това той беше чул няколко мои фрази от «Your Song» и беше много впечатлен. До мен беше седнала Дженифър Лопес и аз гледах нея през цялото време. Тя беше толкова красива, още си я спомням от тогава, с смарагдени обици, зелена рокля, стояща ето така. Много красива. Анастейша също е сред хората, които познавате. Прекарах много време в Амстердам, защото албума ми там беше много успешен. Една вечер се връщах обратно към хотела и някой ми каза: «О, Алесандро, идвай, тук има парти за рождения ден на Анастейша».
Смяхме се много с нея. Тя е страхотна жена с огромна енергия. Още си спомням как се смеехме през цялото време. Беше много приятно, защото музиката ѝ се чуваше в този пъп, в който бяхме. Аз си казах: харесвам те, Анастейша, харесвам начина, по който пееш. Но тя се шегуваше много с мен. Роден сте в меката на операта. Защо се преместихте да живеете в Румъния? Защото се влюбих в момиче и имам прекрасен син. Налагаше се да летя през цялото време, за да си свърша работата. И затова реших да продам моята италианска къща. Живеех в Падуа преди много време. За мен, за моята публика, да се преместя в Букурещ беше много добро решение. Падуа е красив, малък град, и Букурещ е красив, но е и столица. Имам директни полети. Честно казвам, се чувствам добре. Намерих една прекрасна къща там, но пък с лош строител, и сега се съдим. Как ще опишете своя живот като оперен певец? Аз съм закърмен с тази музика, но никога не съм бил просто оперен певец. Мисля, че наистина открих пътя си и предпочитам да правя шоуто си сам. Тази вечер съм тук, за да пея за Константино Москович, защото той е чудесен приятел и чудесен музикант. Помоли ме да дойда тук безплатно. Може ли да дойдем с вас зад кулисите? О, да, разбира се. За 500 евро можете, защото аз съм тук за без пари. На добър час на Алесандро Сафина на 16 ноември. За съжаление, приживе Майкъл Джексън така и не успя да направи концерт пред родна публика, но кралят на попа продължава да присъства в новините с музиката и наследството си. Тази седмица Forbes оповести ежегодната си класация за звезди, които генерират приходи и след смъртта си. През миналата година, например, Джако, условно казано, е изкарал 400 милиона долара, до голяма степен благодарение на продажбата на дяла му в една от големите звукозаписни компании. За сравнение, приходите от краля на рока Елвис Пресли са 40 милиона долара, а третото място допълва голфърът Арнолд Палмър с 35 милиона долара. Днес честитим професионалния празник на всички български художници, иконописци и реставратори. Вие бяхте с Култ, останете с BTV и с новините. И не забравяйте, за да ви показваме нещо, значи то е интересно. Приятен следобед, хубава неделя и до другата събота, когато ще ни гледате отново в 11. Чао!